Всички български отбори се представиха добре в Европа, освен Лудогорец. Левски победиха Университатия Крайова с 1-0 и имат големи шансове да продължат към третия кръг на плейофите на Шампионска лига. В първия двубой на Герена трябва да победят дори с по-голяма разлика и ако трябва да съм честен, това изобщо даже не знам как не се случи. Интересно е, че в последния матч от първенството на Румъния Крайова изгуби с 5-1, което разбира се е страхотно за Левски и ние вярваме, че сините ще продължат напред. Карабах и ЦСКА София направиха равенство 0-0 в Азербайджан, което е добър резултат за армейците, защото те имат доста големи шансове да продължат напред. Все пак това е най-слабият отбор на Карабах и то от години, като разбира се си продадоха най-основните играчи. А не знам дали знаете, че ЦСКА, ако бият, ще вземат големия коефициент на Карабах, които побеждаваха големи отбори в Шампионската лига от миналата година. И така, разбира се, армейците ще бъдат поставени в следващите мачове. Тоест ще се падат срещу по-слабите, поне на теория, съперници. ЦСКА 1948 направиха равен с Спартак Търнава. Но като цяло този матч е доста непредсказуем, но ние се надяваме, че българският отбор ще продължи напред. Лудогорец на своя страна затвърждава слабото си представяне още от миналия сезон и са на път да отпаднат от в пъти по-евтин състав от тях. Но естествено, ние много се надяваме нещата да се обърнат в Разград. И сега ще кажа един доста интересен факт. В състави Апоел Тел Авив и Лудогорец имаха еднакъв брой българи в стартовата си 11-торка. А ти можеш да влезеш в нашата напълно безплатна телеграм група, където, но и не само, можеш да виждаш всички наши предложения за плейофите от евротурнирите.